Това е новото Renault Kadjar. Всъщност това е фейслифт на модела от миналата година, но пък има толкова нови неща, че направо може да го наречем нов модел. Днес ще разберем кои са те, за кои потребители е предназначен и защо, и естествено най-големите плюсове и минуси. Гледайте! Отвън има доста промени и те са все към добро. В фаровете вече има C-образните LED дневни светлини, в които са вградени и мигачите, много готин детайл. Халогените, които вече всъщност не са халогени, а са LED светлини за мъгла, така че предницата с доста по-модернизирани детайли. Отстрани колата има много красиви преливащи линии с тези 19-инчови джанти, които са опция. Изглежда наистина доста красиво. И отзад отново изцяло LED стопове вече, познатите за марката, голяма емблема, означение за модела, така че доста по-класна, стилна визия отвън, но трябва да видим и как са нещата отвътре. Тук вътре е доста просторно, наистина даже повече от очакването за средноразмерно SUV, каквото е това. Първо впечатление на мен ми направиха седалките, наистина са страшно удобни, добра поддръжка има отстрани за тялото, така че за дълъг път, естествено не само, са наистина перфектни. Кожен салон, заедно с подгрева и с електрическото регулиране, това е допълнителен пакет опции, но все пак тук го има и е много добро. Материалите вътре в колата, които са използвани, също са доста добри. Волана е приятен на допир, меки пластмаси имаме по таблото, по вратите. Освен това, още практични добавки. Има големи поставки за чаши в средата, много място под подлакътника, който е разделен и на две и наистина е огромен. Също така има и пад, който вече има и осветление тук отдолу за вещи под конзолата. Опционално може да бъде и безжично зарядно. Място има и във вратите, достатъчно за голямо шише вода. Така че наистина отпред е доста просторно, приятно, класна визия отново. Но сега да скачаме отзад и да видим там как е. Тук отзад също е просторно, имам си достатъчно място и пред краката, и над главата. Така че практично е отново. Неприятното тук са пластмасите на вратите. Различни са от тези отпред, доста по-гадни и неприятни на допир. Почти всички производители вече го правят това, естествено, за да пестят, предполагам, но аз не го одобрявам. Иначе има пак място в джобовете на вратите, достатъчно за едно малко шише вода. Място и в подлакътника в поставките също. Изводи от Climatronic системата, 2 USB порта и 12 волтов изход тук долу, така че практични добавки, като изключиме пластмасите, отзад наистина няма забележки. За багажника има много какво да говориме. Това, че е огромен, няма какво да го коментираме, ясно е, но има много готини допълнения. Първо, пода е разделен на две и може да застане вертикално, така че да разделите багажника на две, ако искате. Освен това, има штора, която се сваля и най-готиното е, че има място за нея тук отдолу, така че няма да се пречка. Другото, което е, че има ръчки за сваляне на седалките от тук директно, а освен това предната седалка се сгъва на две, така че могат да влязат предмети с дължина до 2,5 метра, което е наистина практично. Как се шофира този Kadjar? Всъщност, въпреки че споделя платформа с Nissan Qashqai, колата има доста френско усещане. Поема неравности доста добре. Проблемът е само, че е малко по-шумно, чува се по-точно търкалянето на гумите, но като цяло е доста плавно всичко, движенията по завоите. Ако търсите спортна кола, не е това. Със сигурност няма спортно усещане, дори няма кой знае колко обратна връзка от пътя. Но всъщност стои стабилно. Има повече мощност този нов модел, дали са повече мощност на дизеловите двигатели. DCI вече може да бъде с 115 или 150 конски сили. Нашият, който шофираме, е с 150, освен това е с 6-степенна ръчна кутия и 4x4, така че като си има преди това, че стои на около 20 см от земята, дори от малко офроуд няма да се изплаши. Бензиновият мотор е гордостта на Renault в момента, TCE, който, знаете, е съвместна разработка с Daimler. Тук може да бъде във вариант с 140 или 160 конски сили, като от Renault казват, че
Подлагали са този мотор на 40 000 часа тестове, което се равнява на 14 години движение по 8 часа на ден, така че на практика би трябвало този мотор да е вечен. Друго удобно при каране е, че за инфотеймент системата вече са направени сензорни бутони отстрани, а при предния модел всичко се правеше изцяло от тъчскрина, а понякога при движение е доста по-удобно да си имате копчета. След като видяхме основните аспекти, дойде време и за нашите топ 5 най-интересни допълнения за Renault Kadjar. Когато отваряте капака, не търсете щеката тук долу, защото тя е на самия капак. Обяснимо за мен решение, но все пак. Панорамният покрив е най-доброто нещо, когато искате да виждате небето, без да ви се разваля прическата. Зад решетката има клапи, които се затварят автоматично при по-висока скорост. Така се постига аеродинамика и съответно по-нисък разход на гориво. Допълнителна опция е така наречената антена Акула, която на практика не прави абсолютно никаква разлика, но пък изглежда много добре. Предните седалки се регулират на дължина, което по принцип е типично за висок клас коли и е много приятен детайл. Цената на Renault Kadjar започва от около 38 000 лева и достига до 60 000 при най-високия пакет оборудване. Този екземпляр специално е около 66 000, но при него има доста допълнения. Има активен спирачен асистент, паркинг асистент, отопляемо предно стъкло, други системи за сигурност, така че като цяло за удобствата, които предлага, за добрите двигатели, за движещи системи и така нататък, според мен цената е добра. За кой е предназначен? Може би за всеки човек ще пасне, в зависимост от това, което търсите, но според мен изглежда като идеалният семейен автомобил. Какво мислите вие? Оставете ми коментар под видеото и ми споделете.